Сега, един ден, един мъж отишъл на преглед при уролог и казал на доктора: Докторе, не ми става. Какво да правя? Хайде, съблечи се да те прегледам. Съблякал се мъжът и го попитал: Жена ти къде е? Навън е, докторе. Чакаме пред вратата. Хайде, облечи се и ме изчака отвънка и кажи на жена ти да влезе. Излязал човекът и изпратил жена си при доктора. И седнал да чака във фоайето. По едно време чакал и докторът го извикал: Слушай, с теб всичко е наред. В твоята жена е проблема. И на мен не ми става.